пуснеш и така снимаш, коригираш ги и тук като натиснеш един път. Между какво? Между видеото. Другия път, знаеш какво трябва да направим? Трябва да си нарежем листчета и... Мятиха бригада, траки, бомби хвърляха и докато полиция да... Ай, снимай си. Тракиците са пълни. Чай, Браво, Петел! Идва! Спокойно. Аремите. Аремите! Добре. Сега се сбия след малко. Помощта си ли? Да, не виж, че почна да се карат. Да бъдем само си на Добре, хубаво. Ако искате да останеш, ще отворя после. Къде е топката? Аз си мислих, че дебелия балета на Пети Бакшиша отбора. Те уния са, хем са дебели, хем са дърт. Колко 0-0 ли? Да. 0-0, Вече име... Високи защитници. Жълто, този отбор е сега такъв много добре. Това е най-добрият ни отбор. Това е най-добрият ни отбор. Ние нямаме по-добър отбор. Ние сме само за парламента, за попълване на бройката. Как спира това? Стоп. Аз спри го!